Тази дълбока държава, ние и пречим ужасно. Ние пречим ужасно, защото даваме парите за пенсии и съответно не остават пари Бойко на края на годината да раздават излишъка на приближените си строителни фирми. А от пенсиите не мога да откраднеш. Ако бяхме взели една стотинка, прокуратурата вече щеше да ни е гепила и щяхме да сме в затвора. Защото е тяхна. Не мисля, че някой си мисли, че Сарафов или преди това Гешев или който иде, как да кажа, изпитва симпатии към нас. Не мисля, че някой си мисли, че Бойко или Пеевски изпитват симпатии към нас. Единия го арестувахме, другия не ни е първи приятел, нека така да кажа. И ако ни пазаха, защото ни държат с нещо, щеше да има правителство и да обясняваме колко е необходимо да има още правителство.